Здравейте на всички от камера за кола.com. Днес искам да ви представя камерата KZK4 и по-точно какво има в кутията. Значи ето е камерата. Представям се с малко. Вътре в кутията има стойката за колата, зарядната за колата и USB кабел от камерата към компютър, плюс опътване. Така. Ето какво представлява камерата. Камерата е с 8 LED светлини, плюс още 2 отстрани за нощно виждане. Тук се зарежда. Имате копчето от едната страна, копчето от другата страна за включване, меню. Картата работи с microSD карта Камерата работи с microSD карта до 32 гигабайта. Така, това е дисплея. Дисплея е 2 инча LCD. Камерата е Full HD и снима на 1440 по 1080 пиксела в AVI формат. Тя е с вградена батерия. Може да се върти. Има HDMI изход. Тук се пуска. Може да се има както и на колата, така и с собствената си батерия.